Круизна агенция Conti Trans Am представя експедиционните круизи на Seabourn. Светът е огромен, но малцина го виждат в неговата първична чистота. От ледените полета на полюсите до дивия бряг на Кимбърли. Seabourn ви отвежда там, където природата все още е господар. Тук приключението е активно и вълнуващо. С флотилия от зодиаци и каяци достигате до най-отдалечените кътчета, а вашите водачи са световни учени и изследователи. Seabourn Venture и Seabourn Pursuit – две технологични чудеса, създадени за да откриват нови светове, без да правят компромис с вашето удобство. Експедицията с Seabourn е синоним на 6-звезден лукс. Насладете се на изключителен комфорт. Просторни апартаменти с веранди и великолепни ястия в ресторантите ви очакват на кораба след всяко дневно приключение. Свържете се с експертите от круизна агенция Conti Trans Am и резервирайте експедиционен круиз на Seabourn.